when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. Господ Исус Христос според Йоан. В онова време Исус излезе с учениците си отвъд потока Кедрон, където имаше градина, в която влезе сам той и учениците му, а това място знаеше и Юда, който щеше да го предаде, защото Исус често се събираше там с учениците си. Тогава Юда, като взе една чета войници и слуги от първосвещениците и фарисеите, дойде там с фенери, светила и оръжие. А Исус, знаейки всичко това, каквото щеше да стане с него, излезе и го попита. Кого търсите? Говориха му. Исус Назорея. Исус казва. Аз съм. С тях стоеше Юда, който го предаваше, и като му говори аз съм, те се дръпнаха назад и паднаха на земята. Пак ги попита. Кого търсите? Те казаха. Исус Назорея. Исус им отговори. Казах ви, че съм аз. И тъй, ако мене търсите, тях оставете да си отидат. За да се сбъдне словото, казано от него. От ония, които си ми дал, никого не погуби. А Симон Петър, който имаше нож, измъкна го, удари слугата на първосвещеника и му отряза дясното ухо. Името на слугата беше Малк, но Исус каза на Петър. Прибери ножа си в ножницата, да не изпие чашата, която ми е дал Отец. Тогава четата и хилядникът и слугите юдейски хванаха Исус и го вързаха и отведоха първо при Анна, защото той беше тъст на Каяфа, който през нея година беше първосвещеник. И Каяфа беше оня, който бе дал на юдеите съвет, че е по-добре един човек да загине за народа. След Исус вървяха Симон Петър и другия ученик, а той ученик беше познат на първосвещеника и влезе с Исус в двора на първосвещеника, а Петър стоеше отвън до вратата. Другия ученик, който беше познат на първосвещеника, излезе и говори на портиерката и въведе Петър. Тогава слугинята каза на Петър. Да не си ти от учениците на този човек. Той отговори, не съм, а робите и слугите бяха се запалили огън, понеже бе студено, и стояха и се грееха.
Петър стоеше с тях и се грееше, а първосвещеникът попита Исус за учениците му и за учението му. Исус му отговори: Аз открито говорих на света. Аз винаги съм получавал в синагогите и в храма, където от всякъде се събират юдеите, и скришом нищо не съм говорил. Защо питаш мене? Питай уния, които са слушали какво съм им говорил. Ето, те знаят какво съм говорил. Когато той каза това, един от слугите, който стоеше наблизо, удари плесница на Исус и рече: Тъй ли отговаряш на първосвещеника? Исус му отвърна: Ако говорих зле, докажи злото. Ако ли пък добре, защо ме биеш? Тогава Анна го прати вързан при първосвещеника Каяфа, а Симон Петър стоеше и се грееше и му казаха. Да не си ти от неговите ученици. Той се отрече и каза: Не съм. един от слугите, първосвещеникови, сродник на онзи, на когото Петър бе отрязал ухото, казва: Не те ли видях аз в градината с него? Петър пак отрече и през това време пропя петел. Поведоха Исус от Каяфа в преторията. Беше утро и те не излязоха в преторията, за да не осквернят, че да могат да ядат паската. Тогава излезе Пилат пред тях и рече: В какво обвинявате този човек? Отговориха му: Ако той не беше злодеец, нямаше да ти го предаде. Пилат им каза: Вземете го вие и го съдейте по вашия закон. Юдеите му отговориха: На нас не е позволено да убием никого. за да се сбъдне думата на Исус, който беше казал, когато даваше да се разбере от каква смърт щеше да умре. Тогава Пилат пак влезе в преторията и повика Исус и му каза: Ти ли си юдейският цар? Исус му отговори. От себе си ли говориш това или други ти казаха за мене? Пилат отговори: Аз юдеин ли съм? Твоят народ и първосвещениците те предадоха на мене. Какво се стори? Исус отговори: Моето царство не е от този свят. Ако беше царството ми от този свят, моите слуги щяха да се борят, за да не бъда предаден на юдеите. Но сега царството ми не е от тук. А Пилат му каза: И тъй, цар ли си ти? Исус отговори: Ти казваш, че съм цар. Аз за това се родих и за това дойдох на земята, за да свидетелствам за истината. Всеки, който е от истината, слуша гласа ми. Пилат го попита. Какво е истина? И когато каза това, пак излезе при юдеите и им каза: Аз не намирам никаква вина у него, но у вас има обичай да ви пускам един за Пасха. Желаете ли да ви пусна царя юдейски? Тогава пак закрещяха всички, казвайки: Не него, а Варна. Вараба беше разбойник. Тогава Пилат хвана Исус и го бичува. И войниците, като сплетоха венец от тръни, наложиха му го на главата и му облякоха багреница и идваха при него и казваха: Радвай се, цар юдейски. И му удреха плесници. Пилат пак излезе вън и им каза: Ето, извеждам ви го, за да разберете, че не намирам в него вина. Тогава Исус излезе вън с трънения венец и багреница и каза им Пилат. Ето човекът. А когато първосвещениците и слугите го видяха, завикаха и казваха: Разпни го, разпни го. Пилат им казва: Вие го вземате и разпнете, защото аз не намирам по него вина. Юдеите му отговориха: Ние имаме закон и по нашия закон той трябва да умре, защото себе си направи Син Божий. Когато Пилат чу тая дума, повече се оплаши и пак влезе в преторията и попита Исус. Откъде си ти? Но Исус не му даде отговор. Пилат му казва: На мене ли не отговаряш? Не знаеш ли, че имам власт да те разпна и власт да те пусна? Исус отговори: Ти не щеше да имаш над мене никаква власт, ако не ти беше дадена слава, свише. Затова по-голям грях има оня, който ме предаде на тебе. Тогава Пилат търсеше случай да го пусне. Юдеите обаче викаха и казваха: Ако пуснеш тоя, не си приятел на Кесаря. Всеки, който прави себе си цар, е противник на Кесаря. Пилат, като чу тая дума, изведе вън Исус и седна на съдилището, на мястото наречено Литострото, а на еврейски Гавата. Тогава беше петък пред Пасха, около 6-тия час, и каза Пилат на юдеите: Ето вашия цар. Но те завикаха. Премахни го, премахни, разпни го. Пилат им каза: Вашия цар ли да разпна?
Първосвещениците отговаряха. Ние нямаме друг цар, освен Кесаря. И тогава им го предаде, за да бъде разпнат. И взеха Исус и го поведоха. И носейки кръста си, той излезе на мястото, наречено Лобно, на еврейски Голгота. Там го разпнаха. И с него други двама от едната и от другата страна, а между тях Исус. А Пилат написа и надпис и го постави на кръста. Написано беше Исус Назарей, цар юдейски. Той надпис четоха мнозина от юдеите, понеже беше близо до града, мястото, където Исус бе разпнат, и написането бе на еврейски, гръцки и латински, а първосвещениците юдейски казваха на Пилат. Не дей писа цар юдейски, но че той каза цар юдейски съм. Пилат отговори. Каквото писах, писах. Войниците, като разпнаха Исус, взеха дрехите му и ги разделиха на 4 дяла, по един на всеки войник, и хитона. Хитонът не беше шит, а изтъкан цял отгоре до долу. Тогава си казваха един на друг. Да не го раздираме, а да хвърлим за него жеребий, кой да го спечели. За да се сбъдне написано в писанието. Разделиха дрехите ми помежду си и за дрехата ми хвърлиха жеребий. Така направиха войниците. При кръста Исусов стояха майка му и сестрата на майка му, Мария Клеопова, и Мария Магдалена. А Исус, като видя майка си и стоящия там ученик, когото обичаше, каза на майка си. Жено, ето синът ти, После казва на ученика. ето майка ти. И от ония час ученикът се прибра при себе си. След това Исус, като знаеше, че всичко вече е свършено, за да сбъдне писанието, казва. Жаден съм. Там имаше съд, пълен с оцет. Войниците напуха гъба с оцет, надянаха на изповата по тръс и поднесоха на устните му. А когато Исус вкуси от оцета, рече. Свърши се. И като наведе глава, предаде. Тогава в петък юдеите, за да не останат телата върху кръста в събота, защото тази събота беше Велик ден, помолиха Пилат да им пречупят пищалите и да ги свалят. Тогава дойдоха войниците и пречупиха пищалите на първия и на другия разпнат с него. А когато дойдоха при Исус и го видяха, вече умрял, не му удариха пищалите, но един от войниците проболи с копие ребрата му и веднага изтече кръв и вода. И който видя, засвидетелствува, и свидетелството му е истинско, и той знае, че говори истина, за да повярвате и вие, защото това стана, за да се сбъдне писанието. Кост негова няма да се струши. И пак другото писание казва, ще погледнат на тоя, когото прободоха. След това Йосиф от Ариматея, таен ученик на Исус, поради страх от юдеите, помоли Пилата да свали тялото на Исус, и Пилат позволи. Той дойде и свали тялото на Исус. Дойде също и Никодим, който беше ходил при Исус през нощта, и донесе от около 100 литра смес от смирна и алоe. Тогава взеха тялото на Исус и го обвиха в повивка с благовонията, както по обичая си юдеите погребват. На онова място, където беше разпнат, имаше градина и в градината нов гроб, в който още никой не бе полаган. Там положиха Исус поради петък, понеже гробът беше наблизо. Това е Слово Господне. Хвала